Уважаеми зрители, през каквито и реформи и трансформации да минава българската армия, българският войник винаги през цялата българска история е бил за пример. Пример за доблест, пример за чест, пример за умения. И сега ще ви кажа, що се държа така в началото на предаването. Не е излишен апломб или така да държа такава емоционална реч, защото имам основателен повод. Преди седмица един български снайперист смая света по време на състезание за снайперисти от НАТО, проведено в Германия с участието на 19 нации. Сега ще ви кажа защо говоря така и как е смаял всички този човек, това момче. Той постави няколко рекорда, които военни специалисти определят като, забележете, невъзможни. И това го казвам съвсем сериозно. Той е поразил мишена от разстояние километър и половина с размери 50 см на 1 метър. Постижението му е обявено за рекорд, тъй като стандартното разстояние за стрелба по такава мишена е от 200 метра до километър. Преди да направи този изстрел, забележете, той е пробягал 21 км с снаряжение и 25 кг раница пълна с пясък, след което е направил изстрела с една ръка. Но това не е всичко. На 252 метра трите му изстреляни куршуми са попаднали в обем от 10 стотинки. На 500 метра и малко над тях е оцелял топче за тенисна маса, на 800 метра е поразил портокал в центъра. При стрелба на най-къса дистанция от 106 метра е успял да изстреля 3 куршума с такава точност, че те да попаднат на едно и също място един върху друг и да се набият един върху друг. Това според законите на балистиката се смята за невъзможно. Уважаеми зрители, за мен е чест да посрещна българския снайперист, ефериктор втори клас Крум Хаджи Петков! Хората се радват, бе. Това е жестоко. Как ги правиш тия неща, бе, човек? Нали мога да говоря на ти, аз имам същия чин като тебе, така че мога да прегърна, да целуна братски, като човек, който носи същия чин като мен, но не мога да правя такива неща като тебе. Но ще ти кажа с известна гордост, че аз съм получил чин ефрейтор точно заради стрелби. Само че с Калашников на полигона в Сливница преди много години, когато ти не си бил ти. Така че, как ги правиш тия неща? Я кажи сега. Нали си ти разрешили да говориш откровенно? Та е вярно. Добре, кажи ми сега къде се научи да стреляш? Ами, реално, аз съм самук стрелец. И как така самук стрелец, че изстреляш 3 куршума един върху друг? Сега, къде я ме лъжеш? Ми да. Какво значи ми да? Трябва вътрешно да можеш да осъзнаеш как да го направиш. Смисъл, и как го осъзна ти? Ами това е старание, тренировка, реално погледнато и усет. Добре, аз що не мога да го осъзная така? И аз искам да го осъзная. Аз съм ловец, ходил съм, стрелял съм и после осъзнавам такива псовни към себе си, че ми е неудобно да ги кажа по телевизията. Ами, не мога да кажа, ловец твърде различен. Добре, да е хубаво. Аз лично не мога да бъда ловец на животни. Защо? Не желая. Значи можеш на хора, на животни не можеш. Та е вярно. Просто обичам животните. Гледах един много хубав филм, който играе Брадли Купър, мисля, че се казва Снайперистът. Сигурно си гледал тия филми. Той е за войната в Ирак, мисля, че и трябваше едно дете, което носеше бомба, с която щеше да я взриви, но беше дете. Това е филм, разбира се. Да. Но предполагам, че хората с твоята професия взимат този избор, го правят. И е различно да стреляш срещу мишена и да избереш дали да унищожиш човешки живот. Взел ли си това решение в себе си? Ами, вижте сега. Снайперистите имат различна гледна точка. Я ми я кажи, каква е?
За мен това дете, носещо граната, която да взриви в патрул, не е дете, то е воин, който отива да убие моите брати по оръжие. Аз съм длъжен да ги защитя. Ако не мога да го направя, не ми е там мястото. Кога реши да станеш войник, военен? Ами, мечтата ми е да бъда снайперист. Това е реално. Въобще за да бъда военен, или ще бъда снайперист, или въобще не бих бил военен, се зароди на 7 години. На кое се дължи? На 7 години се зароди, когато бях. Да. Защо? Ами тогава за пръв път стрелях със спортно оръжие. Като си бил на 7 години? Да. Реално стрелям, не знам от кога. Нямам точно спомен. Горе-долу колко куршума си изстрелял? Нямам спомен. Не знаеш, не можеш да кажеш. Не, абсолютно. Не, няма как да знам. Как стана така, че отиде на това състезание? Ами, избраха ме за там. Какво беше точно състезанието? В Германия? Къде? В кой град? В американска база близо до Нюрнберг. Американска база близо до Нюрнберг, където се проведе това състезание. Да. Колко различни стрелци имаше, така се израза, снайперисти? Различни смисъл? Различни от различни страни. 19 казах аз, но... Да, 19 държави. Всички от НАТО? Да. Добре, кои бяха най-добрите преди ти да отидеш с такива, не знам, предположения тръгна? Кои са най-добрите? Не съм се интересувал за това. Не си се интересувал? Интересувал само ти да оцелиш мишените? Не, ние да оцелим. Мой отбор. Колко човека бяхте? 4 човека. Как се тича с 25 кила пясък? Може ли да споделя за отбора си, тъй като аз никога не съм го обявявал, бих искал тук пред всички вас да кажа няколко думи за тия момчета. Заповядай. Ами, български отбор всъщност беше от 2 тима. 2 снайперисти и 2 наблюдатели. Всеки отбор има снайперист и наблюдател. Моят наблюдател е ефрейтор Галин Вандев. За мен той лично е най-кадърният, способният наблюдател, с който аз съм имал честта и привилегията да служа. Какво прави наблюдателя? Спомага на снайпериста в изчисленията, насочва го, дава му съвети. Всъщност това е екипна работа. Кои са другите двама? Предполагам, наблюдателя отчита вятър, влажност, климат, всеки неща. Да, и той ги дава като информация на снайпериста, който си ти. Така, кои са другите двама? Наблюдател на следващия отбор е младши сержант Станимир Стамов. Изключително кадърен командир. Как да кажа, интелигентен, находчив. Другият снайперист, редник Димитър Димирев. Бих искал да кажа за това момче и за неговите резултати. Бих искал да кажа, че всички питат за моите резултати, но аз съм просто една капка в тази армия. Аз съм един обикновен войник. Бих искал да кажа пред всички вас, че реално в българската армия има много кадърни, способни хора, момчета, момичета, които независимо с каква специалност са, допринасят за имиджа, просперитета, въобще за да има българската армия, да съществува. Каква е твоята мотивация на другите? Бих искал да довърша за колегата ми, редник Димитър Димирев. Аз да не те питам въобще, ти си довърши, говори си заради. Да. Значи, това момче, този мой брат по оръжие и всички тези мои брати по оръжие, но най-вече той е доста по-малък от мен. Изключително талантлив, способен и кадърен снайперист. Лично той и аз бях свидетел, направи също постижение. След 21 км бягане с 25 кг на гърба, дори носеше пушката в ръцете си, което е много трудно да бяга с оръжие в ръце. След завършването си, успя да оцели мишена на 830 метра за минута и половина, като в неговия случай се наложи да измери разстоянието до мишената с скалата в оптиката, което е бавно и трудно. Успя да изчисли изстрела с своят наблюдател, да въведе поправките и да я порази за минута и половина. Тоест, аз бих могъл да кажа, че моето мнение да кажа, че това е изключително постижение и това е един изключително добър и кадърен
снайперист. Че откъде в България такива кадърни хора? Ние оставаме с впечатления от, може би от филмите или от къде знам, от интернет. Оставаме с впечатление, че американците, руснаците, евреите ги правят тия неща, а ние българите. Сега изведнъж се оказа, че ние имаме страхотни снайперисти. С каква пушка стреляш? Хеклер и Кох. Хеклер и Кох. Да. Добра ли е? За мен е добра. Добре, и в крайна сметка се получава така, че ти си направил нещо, което те са били възхитени. Аз това го казах преди да те поканя. Да. Да забиеш 3 куршума един в друг по законите на балистиката, това е невъзможно. Как го направи това? По законите на балистиката е невъзможно 2 куршума да извършат една и съща траектория реално. Както вие го казвате. Първият изстрел е бил световен рекорд. Така е определен. Това, което си направил на километър и половина на 1500 метра. Този изстрел е рекорд за самото състезание. Защо? Това казаха, в смисъл, американеца, който беше там и го наблюдава, това каза, че е рекорд за самото състезание. 1500 метра. 1511 метра. 1511 метра. Да. Че как се преценява той куршума на база на гравитацията, вятъра, въобще. Ние си представяме, че куршума лети по права линия, но той не лети по права линия. На такова голямо разстояние ти трябва да стреляш над мишената отгоре, за да може той на гравитацията да направи така нареченият, откъде да знам, така... Парабола. Добре, парабола. Трябва да направи парабола. И да шибне въпросната мишена. Как го направи това? Как изчисляваш параболата? Тази парабола се изчислява с много фактори влияят на нея. В зависимост от разстоянието, на което стреляш, колкото повече се увеличават от дадена мишена, факторите са все повече и повече и все повече са осезаеми в смисъл. За изстрели над километър дори вече започва да се осезаемо започва да се проявява въртението на земята. Така наречен ефект на Кориолис. Така наречения какво? Ефект на Кориолис. Ефект на кой? Кориолис. Кориолис? Да. Извинявам се, гласа. Няма проблеми. Разбирам те и аз ако взема пушката след... Между другото, как си уравновесяваш дишането, като тичаш толкова дълго и твоя там колега Демирев, как си урегулирате дишането след толкова тичане и за 1 минута да произведеш този изстрел? Ти дишаш заради организма ти го изисква. Не решавам, сега няма да дишам, сега ще дишам. Как го регулирате? Трудно. Трудно. А как си издържаш дъха ти, за да можеш да произведеш точен изстрел? Не трябва да дишаш въобще. Трябва си ти и пушката сте едно цяло, за да можеш да произведеш изстрел. Мога ли да обясня най-точно аз как точно стояха нещата? С 2 думи. Как? След въпросното бягане, което беше изключително тежко, защото аз го завърших с травми на 2 крака и просто го завърших с психика, а не с физика. После 4 дни ходих като много възрастен човек от болките. Просто много трудно завърших самото бягане. Имаш ли нещо предвид, като ме погледнаш думите много възрастен човек? Не. Не, защото по-особено ме погледна. Не. Не ме подценявай. Ефрейтор, не ме подценявай. Разбирам, че така си гледаш, но не говори напред, защото не знаеш с кого си имаш работа. Кажи сега. Абсолютно съм сигурен, да. Кажи сега, какво се случи? Така, значи, в случая се наложи да стрелям... Такова беше изискването, да стрелям с чуждо оръжие. С чуждо оръжие? С чуждо оръжие. Те ти дадоха пушка? Аз избрах оръжието. Ти си избрал оръжието? Да. Между кои и кои? Не си стрелял с наше оръжие, с твоето си оръжие, а си стрелял с това, което те си ти дали? Не. А какво? Спрямо разстоянието, което бях избрал да стрелям, крайното възможно разстояние. Аз избрах най-далечното възможно разстояние, което мога да стрелям реално, което ми позволява условията там. Избрах оръжието, калибъра, екипировката. И кой избра? Трябва да кажа марката на пушката ли? Да бе, що не? Оставай да страхуваме, правим реклами на пушки. Не. Това финландско производство Сако. Все няма да имат против. Кажи пушката, аз ще им препоръчам някои неща. Финландско производство Сако. Каква? Сако. Сако, финландско оръжие. Много добра пушка. Да. Изключително, да, наистина, много добра пушка. И Хеклер и Кох, който стреляш, е изключително. Мисля, че специалните части на Америка също са с Хеклер и Кох. Да. Разбира се, друг вид оръжие, не точно такава пушка, но тази марка също. И въпросът беше, че снайпериста, с чието оръжие стрелях, беше капитан от финландската армия снайперист.
той беше свалил двуногата си и беше изпразнил пясъчната си турбичка, за да му е по-лека при самото тичане. В случая се наложи да стрелям с пушка, поставена върху раница, без двунога. Самата двунога спомага изключително за... Двунога, уважаеми зрители, това, което стои така и пушката е опряна отгоре на него. Да. При нейната липса оръжието е изключително нестабилно на раница, просто страшно умърда. Наложи се да използвам лявата си ръка за подложка под приклада. Реално сложих приклада върху ръката си. Значи стрелял се на ръка, затова казвам. Реално стрелях се на ръка. А лявата ръка е изключително важна да прихване приклада, да го сложи на определено място, да го придържа. И знаете как стоят нещата. Да, и какво стана? И реално лявата ръка стабилизира оръжието. Точно така. И какво стана като оцели? Ти си оцелял на 3 км, 1511 метра. Да. Как реагираха? Бяха изключително, как да кажа, изненадани и много щастливи. И щастливи? Че си от техните отбори? Не, че някой успял да го направи. Моята мотивация въобще да стрелям по тази мишена е да покажа българската армия и българските войници и българските снайперисти какво могат да направят с чуждо оръжие, което за пръв път виждат. Значи, всяка снайперова пушка се прогонва, така се нарича, за анатомията на всеки снайперист. Тази пушка беше прогонена за друг снайперист. Реално тя ми беше изключително неудобна дори за стрелба. Добре се справил, Ефрейтор. Може да поздравиш и да кажеш каквото искаш на когото искаш. Бих искал да поздравя цялата българска армия, втора механизирана бригада, 31 механизиран батальон, където имам честта да служа. Бих искал да благодаря на полковник Ников, майор Черкезов, подполковник Александров. Неко жена няма ли? Много жени мога да поздравя. И имам доста познати. Да спрем до тук. Уважаеми зрители, представих ви Ефрейтор втори клас Крум Хаджи Петков.